Така, това е за климатрониците. В смисъл, тук си управляваш температурата индивидуално за всяка една страна. Това ти е главното, нали, с което, ето сега примерно цъкаш бак бутона, сега тук имаш тук да си нагласиш музиката, радио, това ти е медията, навигация, това ти е телефона, това ти е инфото за колата, от тук може да си нагласиш разни истории. Сега Traffic Report, Music Volume During Traffic Reports. Имаш някакви различни опции, ето тук вече на колата всъщност. Така, сега тук имаш Car Systems. Така. Това е кога ти се трябва да се обслужи двигателя. Не, това е кога трябва да ти се обслужи и така нататък. Тук имаш опции за климатик, нали, да си нагласиш различни работи. Тук имаш Driver Assist, тук сега може да си нагласиш коя камера, кога искаш да ти се включва. Какво, нали, зависи как ти е на тебе, как ти е удобно. Може да си нагласиш, нали, парктроници и така нататък. Така, вече тук имаш много работа. Тук имаш за седалките, всякакви работи, от към подгреви до масажите, абсолютно всичко. Това говорим настройките. Тук имаш кое как да ти свети, примерно като загасиш колата, може да ти свети една минута фаровете, нали, 30 секунди, 15 секунди, различни опции имаш. Така, това е за отвътре, по същия начин, нали, примерно като отвориш вратата и искаш ли да ти светят лампи, няма ли да искаш кои лампи да светят и така нататък. Това е колата, примерно ако ти не я заключиш от дистанционното, можеш, нали, да я нагласиш примерно след 30 секунди да се заключи сама, да речем. И, нали, да се нагласиш keyless и така нататък. Това е тия трите кодче, това го има специално при американките, европейските аудита, примерно, това нещо го нямат. Можеш да си викнеш някой да ти програмира, примерно цъкаш това и гаражът се отваря или бариера или така нататък. Нали, което е много удобно. Така, продължаваме насам. Това е примерно сега вратите да са ти заключени докато караш. Това е задната щора. Тя се включва. Ето сега вдигнахме нагоре. Сега е вдигната. Така, това е... не знам какво е. Имате глич. Имате глич, който изкачва. Значи това за теглича. Да. Това ти е теглича. Така. Че се дадем назад. Ако искаш Driver Assist да го разгледаме него. Това е да ти пилка, примерно ако достигнеш някаква скорост. скорост. Да. Нали, примерно за в града да си знаеш, моя ти пилка на 60